хора, днес ще играем в Brawl Stars от малкия ми акаунт. После ще цъкаме Stumble Guys, хора. И да, искам да... доста съм добър. Малко съм пребавам, ама какво да направя? Че тук слушам. Вижте моя акаунт. Да, мога да намаля звука. Да, така, хора. Добре. Да видим какво има ново. Някой играе ли? Не. Така. Направо тук ме реди, хора. Окей, да видим сега. Дали ще спечелим, хора? Един. Първата ми жертва. О, не. О, да. Не. Хора, умряхме. Хора, ще отида да цъкам Stumble Guys. Ето, пускам Stumble Guys. Да, хора. Сейчас само да си избера скин, хора. Сега ще си пусна камерата, хора. Ето ще я пусна, така. Виждате ли ме? Абонирайте се за канала. И ме последвайте в YouTube Shorts. Казвам се Виктор Златанов. Не, мамиката ти. Не, добре, хора. Сега точно ли умря, хора? Не, хора. О, добре. О, да! Сега гледайте, хора. Ко съм ял, ко съм пил, не е твоя работа, така. Хора, доста съм добра. Буквално и още не съм почнал да играя. Не знам дали съм от първите. Може и да съм. Хора, бях от първите! Не мога да повярвам. От 4 минути стримаме. Добре, хора, добре. Не видим дали ще спечелим игра, хора. Ми умряхме, хора. Както и да е.
Сменям с хора камерата. Хора, не говоря заради това, че ще играем. Сега ще говоря. Как сте днеска, хора? Добре ли сте? Утре 9:30 съм на лайвстрим. Не на лайв точно, ще стримвам. Сега ще правим 3 часа, хора. Мамичката ти... Да някой поне да съживява, защото няма да мра. Да ги гледам тук. О, съживиха ма, не знам кой обаче ма съживи. Добре, хора, малко сега пребахме трика. Ето го, хора, направихме го, обещах ви. Играя доста време. Дино стана пич, но умря, както и да е. Две победи, хора. Пишете долу в коментарите каква ви е любимата храна. Добре, цъкаме. Игра сме. Еми. О, ес, жив съм. Хора, аз не съм като другите да се цъкат. Аз правя трикове. Малко сега почвам да играя. Сега снимам. И затова съм малко така зле. После хора ще стримваме в големия ми акаунт на Brawl Stars. Малко съм вече всичките броли. Игра от фалшива Brawl Stars. Много съм слаб, хора, просто аз не цъкам много Brawl Stars. Колко човека се настримва, хора? Колко човека? 2 часа. Хора, играете ли Fortnite? Пишете долу в коментарите. Аз цъкам Fortnite, хора. Цъкам Fortnite. И съм добър. Нещо отгоре. Пишете в коментарите как се казвате на Fortnite. И таковайте. И ще ви запиша като Friends. И ще играем. Майка. Добър съм, хора. Мога да дабъл едит. Ако се чудите защо умирам постоянно, просто хора не ми се играй. Сега стримам заради вас.
Буквално къде ми е възглавницата, хора? И сега ще легна на моето легло. Значи. Слушате ли мазна, хора? Мазна, слушате ли? Сестра ми не подкрепя мазна. Не харесва мазна. Ти на мен ли ще ми пускаш нежни топки? Да не казвам, че... Откачаки. Уйо. Откачаки. Ки пускат палки, ма много фърчим. Но маската ми трябва да грим. Ще ме напупа само като грешим. Амин. Пам. Ще ги убим. Само като грешим. Виж какво ги правя, не съм забравя. Първа песен, най-яката втора песен, която аз ми любимам. Първата е мазна, всеки знае. От 11 минути играем. Айде, хора, едно в едно. Имам предвид двама да играят едно в едно. 4 в 4 хора. О, да, пич. Аз съм един от най-добрите. Буквално, вижте, хора, играм доста. Не! Хора, не мога да се движа. Не знам защо, ама не мога да се движа. Айде, хора, съживен съм. Само не ме дърпете, Добре, пич, ето, в твое място. Малко умрях. Да, хора, 53 победи. Математика в 2 часа ще ми решава задачи. Ето, че картофите. Горещи са много. Добре. Там ще идеш на бана? Къде друга да искаш? На масата. Добре, само като игра. Хора, аз трябва да ям и ще спра да таковам. Гледате ли Анджи Студио, хора? Чакай. Вижте, хора, чакайте. Вижте какво имам. Лава Бер. Виждам всичките без лави, хора. Без лави, всичките без лави. Малко ме бъгна на играта, хора. И чао от мен.